Добър ден! Започва обедната емисия новини на DCTV, петък, 24 юли. Повече от 70 трактори и други видове тежка земеделска машина демонстративно зарежда днес гориво от бензиностанция малко преди село Труд в посока Карлово. По този начин зърнопроизводители протестират срещу наредба, която ги задължава да монтират фискални и нивомерни устройства на съдовете за гориво в своите стопанства. Фермерите показват какво ще става, когато отказалите да монтират устройствата започнат да ползват публичните бензиностанции. Наш екип видя, че практически едното пътно платно беше изцяло блокирано. Зърнопроизводителите са категорични, че протестните действия ще продължат. Репортаж на Емилия Терзиева и Стоян Станчев. Фермерите показват какво ще се случи след 31 август, ако не се отмени наредба 18. Задръстване и затруднено движение. При това днес те не са изкарали комбайните и другата извънгабаритна техника, а само по-малките селскостопански машини. Зърнопроизводителите коментираха, че такава мярка като предприятата срещу тях не съществува и в световен мащаб. Заместник-председателят на Националната асоциация Светослав Русанов припомни, че 6-месечните преговори с финансовото министерство са останали без резултат, макар че фермерите са успели да докажат, че в техния сектор злоупотреби като цяло няма. Категорични са, че за пресичане на нерегламентираната търговия с течни горива са необходими законови промени. Искаме да бъдат наложени законови промени, да бъде пресечен вноса на нелегално гориво и да има санкции срещу търговията и затваряне на обекти в търговските обекти, които нерегламентирано продават течни горива. Поставянето на измервателни фискални устройства ще струва над 160 милиона лева, са изчислили от асоциацията. Сума, която ще ги затрудни, а в същото време няма да спре контрабандата. Да примахнат тази наредба за нивомерите, а ако не, ще продължим да стачкуваме и с по-голяма сила даже. Да се отмени наредбата и да сме си както до сега. Идва си цистерната в базата, тя си идва с всички необходими документи, с фактури, с абсолютно всичко. Ние не крадем нафта. Ние произвеждаме хляб. Следва ето това шоу всеки ден. Ние днес трябва да отиваме да работим. Вместо ние да си гледаме работата, се занимаваме с шурти. Протестните действия на зърнопроизводителите са в цялата страна и са подкрепени и от асоциациите на говедовъдите, земеделските производители и биопроизводителите. На вечерието на протеста Асоциацията на зърнопроизводителите и Българската петролна и газова асоциация са подписали обща декларация, в която настояват за предприемане на незабавни мерки, които реално да гарантират намаляване на злоупотребите и контрабандата с течни горива. Заради протеста на зърнопроизводителите до 18 часа е ограничено движението по пътя Пловдив Карлово. Трафикът към областния град се пренасочва през селата Царимир, Церетелево, Неделево и Строево. Категорично е забранено селскостопански машини да зареждат на обществени бензиностанции, заяви пред БНР председателят на парламентарната комисия по земеделие Румен Христов. Той се обяви в полза на новата наредба, като посочи, че 30% от горивата за стопански нужди са от контрабанда. Въпреки това, фермерите не са основният ползвател на контрабандно гориво и затова Христов призова за пълен контрол върху 4-те митнически пункта и 30-те данъчни склада, които търгуват с горива. Той коментира, че вместо прецизен контрол на входа, сега ще бъдат контролирани около 35 000 стопани, крайни потребители. Към другото голямо събитие в Пловдив – световното първенство по гребане до 23 години. Състезанието се обслужва напълно доброволно от повече от 300 души. Това са млади хора от цялата страна и 8 чужденци. Даниела Добрева и Стоян Станчев се срещнаха с някои от младежите, решили да отдадат доброволния си труд на първенството. Преводачи, готвачи, спасители, помощници на спешните медицински екипи. Това са само част от длъжностите, които подпомагат световното първенство по гребане до 23 години. 18-годишната Сета Сарафян е 12-класничка от езикова гимназия Иван Вазов, владее 3 езика и затова ѝ е възложено да подпомага работата на пресцентъра. Първоначално проявих голям интерес по причината, че искам да се занимавам точно с това, нали, в пресцентър, с журналистика. Тук се мисля, че някъде около 100 журналиста от всички държави. Има от Америка, от Австралия, Япония, Китай. Помагам за изнасянето на резултатите, за информирането на туристите, на журналистите също така и за организацията като цяло на всичко и също така съм и като фотограф.
Симона ще бъде в 11-ти клас на хуманитарната гимназия. Тя възнамерява да учи журналистика в чужбина. От световното ще получи сертификат, който ще включи в бъдещото си CV и това ще подпомогне кандидатстването й. Ако реша да се занимавам с журналистика, ще мога да използвам опита, който съм придобила тук, за начина, по който ще комуникирам с хората, които ще интервюирам, и за начина, по който ще говоря и по който ще се държа. Пловдивчанката Диана Димитрова пък е счетоводител с 5 годишен стаж, владее английски и фламандски език. Доброволският труд тук в прес-центъра е нещо различно, което до сега не съм правила. Това ли се съгласи да дойдеш тук и пожела да дойдеш тук на работа? Да, за да се докосна до организацията на мероприятия от такъв род. Доброволци подпомагат работата не само в прес-центъра и по трибуните. Те се грижат за храната, ще раздадат над 500 000 бутилки вода, пускат лодките на старта и се грижат за транспортирането на участниците. За тях срещите с състезатели, туристи и публика са изключително зареждащи и освен плюс в автобиографията им дават и много положителни емоции. И още едно значимо събитие от областта на спорта. 245 са участниците, които ще стартират в двата маратона – Персенко утра и Орехово утра. 50 от тях са чуждестранни гости. Завиден е броят на жените, които ще се опитат да преборят трасе с дължина 132 км. За двата маратона са регистрирани общо 41 представителки на нежния пол, като половината от тях ще участват в Персенко утра. Старта ще бъде даден в полунощта на 21 август, а цялото трасе трябва да бъде изминато за 36 часа. Разказа в утро с DCTV представителят на организаторите Милена Ален. За да застанат на старта, участниците трябва да бъдат изключително подготвени с съответната екипировка, два челника, фенера, които те слагат на челото си, за да могат да бягат и да се ориентират нощно време в планината. Свирка, звънче, защото имаме животни по трасето, зареден телефон с пълна батерия, пакет за първа помощ в планината, 1 литър вода трябва да имат в себе си, стартов номер, различни други неща, които те получават в стартовия си пакет, за да можем ние да сме сигурни, че те ще бъдат изцяло подготвени за планината и за планинските условия. Три автомобила катастрофираха верижно рано сутринта на Карловския надлез, видя екип на DCTV. Около 8.30 часа лек автомобил с пловдивска регистрация аварира на надлеза и водачът слиза да постави триъгълник. В този момент в колата му отзад се блъска друга с старозагорска регистрация, която веднага след това става жертва на третия автомобил от Пазарджик. Няма тежко пострадали при верижната катастрофа. Пътничка от първата кола е получила медицинска помощ на място. С тази новина завършва емисията в петък на обед. На сайта dcnews.bg ще намерите още информация за събитията в Пловдив и региона. Спокоен ден, дами и господа!